И така днес си говорим за нещо, което вълнува всяка една майка – храненето на детето. И храненето в яслите, детските градини, училищата. Говорим си с професор Петрова, създател на новия рецептурник. Говорим си с майки, които пък също са давали мнение, давали рецепти, част от които са влезли в рецептурника. При тях е репортера ни Светла. Имаме си в студиото една малка принцеса, която е в детска градина. И аз искам да я попитам: Вери, къде е Вери? Тук ли е? Я ми я доведете да я попитам как се хранят те в детската градина. Преди рекламата се обърках, казвайки, че майките искат да има не сурови зеленчуци. Точно обратното. Искат изцяло като че ли сурови зеленчуци. Има ли някакъв... Вери, ела моето момиче. Ела да те питам нещо. Я ми кажи какво ядете в детската градина. Какви неща хапвате? Покажи на масата им. Солети яде всичко. Солети ядеш всичко. Как солети ядеш в детската градина? Дават ви солети. Не само рис. Само рис. Майко, вас ви държат гладни, Вери. Я погледни тук какво има на тая маса. Нещо такова ядете ли в детската градина? Тези неща? Да. Да. Покажи кое. Покажи ми кое ядете в детската градина. Я хубаво ги огледай нещата. Ще заведем... Банан. Банан, браво, моето дете. Сега ще ти дам. Я ела тук да видиш какво има на тая маса и ми кажи нещо от тези неща. Ядете ли? Риба. Рибка, браво! Много ли ядете рибка? Да. Браво. А яйца, сиренце? Само сиренце. Само сиренце, може би правилно така. Яйца едва ли им дават на децата. Хлебче ядете ли? Дават ли ви филийки? Да. Да. А за закуска плотче или филийка с нещо? Филийка. Филийка. Добре. Там има и други сладки неща. Ядате ви да тях, ядете ли ги? Нещо от тук ядете ли от тая маса? Не. Браво, моето дете, стига толкова бягай. Така, тази детска градина. Банан имам за теб после, Вери. Светле, към вас, нека чуем и майките. Видяхте какви неща казва Вероника, че имат в детските градини и какви, разбира се, това е хубаво, че нямат тестените изделия. Адмирации, значи има свобода в детските градини. Тоест директорката на детската градина или съответното училище до голяма степен може да определя менюто и има вариации в различните учебни заведения, така че ние наистина одобряваме как да кажа, иновативните, отворени към промени и отговорни към детското хранене специалисти и ръководители, които наистина се грижат в детското меню ежедневно да присъстват както плодове, така зеленчуци, така естествено източници, чисти източници хранителни, питателни на протеин, на въглехидрати, съответно на добрите мазнини. Това е много важно за детския организъм. Пак казвам, разнообразието.